Един Ганчев пребори се. Ганчев възможност е да регистрира. Разполага Светослав Петров, визирайки най-вече Асен Георгиев и Принц Баке. Именно те ще носят опасността, както и гола в тази ситуация. Принц Баке успява да изравни резултат. Види изпита. Подаване за Екут Рамадан, достатъчно свободно пространство пред него. Продължава Екут Рамадан. Изстрел и гол. Тодислав Донков, може би с първото си докосване в тази среща, дава аванс на виолетовите. 2-1 в полза на Етър. Каква атака, преминала през много футболисти, но най-важното е, че тя завърши във вратата на габровци, за да може тази солидна агитка дошла да подкрепи отбора в първия двубой. В момента да скандира песните на победата. Един изработен гол, най-вече от страна на Екут Рамадан, който успя първоначално да